Липса на кворум провали третия работен ден на депутатите. Кой и защо не се регистрира на заседанието в зала? Възловите кръстовища в София, които бяха блокирани от протестиращите, остават отворени и днес. Всичко за изминалата нощ на недоволство и за намеренията на протестиращите на живо. Белият дом, домакин на преговорите за икономическите отношения между Сърбия и Косово, ще бъде ли постигнат напредък? Здравейте, с обедните новини по света и у нас в петък, 4 септември. Липса на кворум провали днешното заседание на парламента, въпреки направените три опита за гласуване. Най-близо до необходимия брой от 121 народни представители беше регистрацията на 112 депутати. Подробностите следват от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден! Както вчера, БСП бяха в пленарната зала, но не се регистрираха. Корнелия Нинова заяви, че това ще е тактиката на левицата за напред. Ще се регистрират само когато в пленарната зала влезе за обсъждане промените в изборния кодекс. От ДПС пък обясниха, че при първият опит да се събере кворум са гласували 12 души. Но след като са видели, че отсъстващите от управляващата коалиция са немалко, са решили да не се регистрират. Напомниха думите на премиера, че задължение на осигури необходимия кворум. Депутати от ГЕРБ и Обединените патриоти пък изразиха учудване, защо точно денят, който е за парламентарен контрол на правителството, опозицията не се регистрира. Още от различните гледни точки вижте в следващия репортаж. Единствената ни цел тук е да гарантираме машинното гласуване. И ще се регистрираме само тогава, когато се приемат тези текстове. Тоест от тук нататък БСП ще идват на работа, но няма да се регистрират депутатите. Да, няма да осигуряваме мнозинство за престъпните закони, които се канят да приемат. Управляващите с подкрепата на Воля и независимите могат да си осигуряват кворум. Така че тази тактика дали ще има резултат? Тъкмо ще дадат още факти за обществото да види истината. Как се осигурява такова мнозинство? На един с концесия, на друг с друго. Това ли е истинската политика, която трябва да правим? Сутринта в 9 часа на регистрация парламентарната група на Движението за права и свободи се регистрираха 12 човека. Въпреки 12 човека видяхме, че управляващо мнозинство ги няма. Най-вероятно обикалят министерствата за последно. И когато опозицията е там и се регистрира, а управляващите ги няма, явно не искат да ходят на работа. Днешният ден е ден на контрол, а би трябвало опозицията именно това да е нейният ден. Крайна сметка, те трябва да контролират правителството. Те явно не искат да контролират правителството. Друг ден би го разбрал. А второ, свалянето на правителството е описано в Конституцията. То не става с искане, а става с вот на доверие, вот на недоверие. И това ще накара управляващи, т.е. ние заедно с патриотите и тези, които смятат, че правителството трябва да работи, да се мобилизират просто. Право на опозицията е да работи както реши, но мисля, че парламентът има доста неща да свърши и политически неотговорно да е подобно поведение. Последния ред сме ние, видимо, направихме каквото се зависеше от нас, на два пъти се регистрирахме. За мен това е нормалното поведение. Мислите ли, че кворума може да се окаже проблем за парламента от тук нататък? Не е сериозно. Да се налага политическа позиция или да се търси разрешение чрез игра с кворум. Следващото редовно заседание на Народното събрание е в сряда следващата седмица. Благодаря ти за тази информация, Вера Александрова, с новините от парламента. Изминалата нощ на недоволство в София премина без напрежение инциденти. В 58-я ден на демонстрации трите ключови кръстовища в столицата остават отворени. Какви са намеренията на протестиращите от тук нататък? Ще ни каже сега Боряна Черганова. Добър ден!
Здравейте! Първо да покажа Орлов мост. Виждате, че той е абсолютно отворен за движение. Пейките и кофите за боку, които бяха поставени късно с нощи в символичен знак на протест, са премахнати малко след поставянето им. Кашпите, които също се ползват обикновено за блокада, си стоят на място. Дори кофите за боку, които бяха на тротуара тази сутрин, вече са премахнати. Движението е абсолютно свободно и по към булевард Цар Освободител, и по Евлогий и Христо Георгиеви. Отворено е движението и в района на ректората, както и около Министерския съвет. Как София посрещна 58-я ден на протести, вижте в репортажа. След повече от 12 часов протест под прозорците на властта, демонстрантите успяха за кратко да блокират движението при Ларгото и по булевард Цар Освободител, като снощи се отправиха на традиционното си шествие до Орлов мост. Исканията им остават непроменени – оставка на правителството и на главния прокурор и предсрочни избори. Протестиращите от премахнатите палаткови лагери на Орлов мост преградиха кръстовището за кратко с кофи за буклук и разпънаха две палатки, но обявиха, че ги поставят символично. Палатковият лагер на майките от системата ни убива посрещна 58-я ден на протести пред новия парламент, без да пречи на движението по булевард Дондуков. Инвалидните колички, вързани с вериги, остават като щит пред палатките. Спокойно премина нощта, спокойно благодарение на жандармерията, на тази част от жандармерията, която е тук, за което наистина им благодаря. Иван Парашкевов цяла нощ пази палатковия лагер пред парламента, но се включва и в кратката символична блокада на Орлов мост с нощи. Ние отидохме там, за да покажем, че можем да сме човечни и много добре разбираме на удобството, което се създаде на Орлов мост. Символично дигнахме палатки, след което ги свалихме. Да, имаше и кофи и други предмети, които бяха довлечени. Нека всички обаче все пак насочим нашите действия директно срещу управляващите тук на площад Независимост. Голяма част от жълтите павета, които летяха по полицията в нощта на националния протест, са открити при почистването на района и поетапно се връщат на местата им. Запасите от оригинални жълти павета в общината са едва 350 квадрата. Тази историческа настилка в центъра на града е със статут на културна ценност, но хвърлена по някои тя е много опасна и, разбира се, може да причини травми, а даже и смърт. Така че многократно сме призовавали гражданите и участниците в различни протестни форуми тук да се въздържат от това да вадят жълтите павета от оригиналните им места. Протестите продължават, а протестиращите са готови във всеки един момент да издигнат отново палаткови лагери и да блокират кръстовища. Важно е да добавим, че към момента всички автобусни и тролейбусни линии, които преминават Орлов мост, се движат по разписание, редовен е градският транспорт. Протестиращите дават заявка за блокади и откриване отново на палаткови лагери. Кога и къде ще стане това, обаче, все още не е ясно. Ще следим. Благодаря, Боряна Черганова, за протестите в София. А тази сутрин част от протестиращите са се срещнали с лидера на партия Воля Веселин Марешки и са поискали техни текстове на проекто Закон за лустрацията да бъдат внесени от името на формацията му в парламента. Пред тях заместник-председателя на Народното събрание поел ангажимент парламентарната му група да обсъди предложенията и евентуално да ги обедини с идеите, които Воля вече лансира. Сред тях по един мандат за всички на високи постове в държавата, включително и за президента. Според психолога Калин Гайдаров, полицията, използвайки сила, не трябва да надвишава правата си, дадени по закон. Те трябва да е обективна, да възстановява реда и да наказва истински виновните, а не случайни протестиращи. В сутрешния блок на БНТ Гайдаров каза още, че целите на протеста не са свързани с използването на агресия, а ексцесиите от предишните дни са проблем, привнесен отвън. Какви са били тези хора, попаднали там, дали и кой ги е направлявал, това е друг въпрос. Той трябва да бъде изследван и, между другото, това е основен проблем, който трябваше да бъде решен на място тогава. Тоест, ако полицията беше предприела действия срещу тези хора, които според мен бяха очевидни, нещата нямаше да излезат извън контрол и нямаше да се стигне до това напрежение. Поне според мен е така.
И във Варна протестите продължават втори месец. След намесата на полицията, палатковият лагер на едно от ключовите кръстовища в града, това пред общината, беше изместен на тротуара. Каква е атмосферата в лагера на протестиращите, ще разберем от Петя Иванова. Добър ден! Добър ден! Намирам се пред палатковият лагер на протестиращите в близост до сградата на община Варна. Тук ситуацията е напълно спокойна заради проливният дъжд. Демонстрантите дори са се прибрали в момента в палатките си. Иначе движението тук в момента е напълно спокойно. Автомобилите и градският транспорт също се движат нормално. След като вчера полицаите вдигнаха блокадата и преместиха палатковият лагер на тротуара до сградата на общината. Припомням, че блокадата продължи повече от месец. Снощи протестът също премина спокойно, с мирно шествие по централните булеварди на града. Бяха блокирани за кратко две възлови кръстовища, това, което е пред общината и пред катедралата. Отново хората, протестиращите, скандираха оставка и мафията вън. Чуйте какво казаха днес протестиращи и граждани. Тук никога не сме извършвали насилие, не сме призовавали към насилие. Както виждате, в палатките няма никакви средства за насилие. Не сме под контрола на организаторите в София и развиваме наша собствена дейност. Какво е вашето мнение за това, за движението? Подкрепям ви изцяло от сърце. За мен движението трябва да остане блокирано максимално дълго, докато Бойко Борисов не си подаде оставката. Четири жертви при три тежки катастрофи в навечерието на голямото пътуване за предстоящите почивни дни. 14-годишно момче причини катастрофа, в която загинаха двама младежи на 19 години. Тежкият инцидент е станал тази сутрин около 3:30 по булевард Добруджа в Добрич. Непълнолетният е управлявал служебния автомобил на баща си в компанията на още 5 момчета, когато заради висока скорост се блъска в стълб, преминава през мантинелите в разделителната ивица на булеварда. От удара на място загива единият младеж, а втория е издъхнал на път за болницата. С по-леки травми за лечение са настанени други двама на 15 и на 19 години. Неправоспособният водач и един от спътниците му са без наранявания. Пробата за алкохол на 14-годишния шофьор е отрицателна. Той ще бъде привлечен към наказателна отговорност за причиняване на смърт на повече от едно лице. А при тежък пътен инцидент на подбалканския път София-Бургас загинаха 74-годишна жена и 34-годишен мъж. Лекият автомобил, който се движил в посока Калофер Василевски, излиза от пътното платно на десен завой и се удря челно в идващия в насрещното друг автомобил с пловдивска регистрация. Два специализирани автомобила на пожарната и аварийната безопасност са извикани, за да извадят пострадалите. Заради инцидента е затворен за движение под Балканския път в участъка на село Куртово. Най-вероятната причина за произшествието е хлъзгава пътна настилка поради падналия по-рано дъжд. Стъклени бутилки с бира се разсипаха върху трите пътни платна на изхода на Карнобат в посока София. Близо до 3 часа част от автомагистрала Тракия остана затворена, след като товарен автомобил с полуремарке катастрофира. По информация на полицията, пострадали от инцидента няма. След направена проба за алкохол на водача, дрегерът е отчел 1,76 промила в кръвта. Господине, употребихте ли алкохол? Не. Дрегерът обаче показва друго. Той показва, ама не съм употребил. Абсолютно безпристрастен е отчета на апарата, на база който всъщност той ще бъде задържан за срок до 24 часа и ще бъде образувано бързо производство. И сега към данните за разпространението на коронавируса у нас. 158 нови случаи на заразени с COVID-19 при направени над 7000 проби. Това на практика означава, че 2,24% от тестуваните през последното денонощие са положителни. В болница остават 764 пациенти, 61 от тях в тежко състояние. Расте броят и на излекуваните с 175 повече за последните 24 часа. Починалите се увеличават с 10, общо 658 са жертвите на болестта у нас. Унищожиха голямо количество цигари с фалшив бандерол, предназначени за Украина и Беларус. Над 6 милиона чужди бандероли, предназначени за облепване на акцизни стоки, бяха изгорени заедно с повече от 23 000 дрехи, обувки и парфюми с лога на известни марки. Унищожените стоки са открити при митнически проверки на граничен пункт Капитан Андреево.
В Белия дом се провежда среща на високо равнище, чиято цел е нормализация на икономическите отношения между Сърбия и Косово. В нея участват сръбския президент Александър Вучич и косовския министър-председател Абдула Хоти. В Твитър помощника на президента на Съединените щати по националната сигурност Робърт О'Брайен съобщи, че е постигнат реален напредък. Александър Вучич е отхвърлил точката за признаване на независимостта на Косово, посочва ТАС. По-рано сръбския министър на финансите Синиша Мали заяви, че над Белград е оказан огромен натиск по този въпрос, което беше отречено от представител на администрацията на Тръмп. Вероятно разговорите във Вашингтон ще продължат и днес. Кандидат-президентът на демократите Джо Байден посети Кеноша, градът, където полицай простреля афроамериканец. Вече 100 дни продължават протестите срещу полицейското насилие и расизма в Съединените щати. Темата беляза и предизборната кампания в страната. Джо Байден и съпругата му Джил се срещнаха с семейство Блейк. Присъствали са адвокати, но не и журналисти. Разговорът е продължил час. По-късно по време на среща с представители на местната общност в Кеноша Байден разкри някои подробности. Имах възможност да говоря около 15 минути с Джейкъб по телефона. Той вече е извън интензивното отделение. Заедно с съпругата ми прекарахме малко време и с неговия брат, двете му сестри, майка му и баща му. Джейкъб каза, че няма да се предаде, независимо дали ще проходи отново. По-рано тази седмица Доналд Тръмп също посети Уисконсин, но отказа среща с близките на пострадалия чернокош мъж. Събитията там предизвикаха нова вълна недоволство, но така е вече 100 дни. В Портланд протести има практически всяка вечер с искане за расова справедливост и търсене на отговорност за действията на полицията. Много неща се промениха, но това не е краят. Докато полицаи убиват чернокожи, ще настояваме за промяна. А в Рочестър 7 полицаи бяха отстранени от длъжност. Те са участвали в арест на чернокош мъж, при който той е починал. Случаят е от март, 2 месеца преди смъртта на Джордж Флойд, провокирала национални и международни протести срещу насилието и расизма. Надежда за оцелели под развалините в Бейрут, месец след мощната експлозия в ливанската столица. Спасително куче от чилийски екип е сигнализирало, че под рухнала сграда има признаци на живот. Операцията може да отнеме много часове заради нестабилния терен. С оборудване помага и службата за гражданска защита. Спасителите многократно са отправили призив да се пази тишина на мястото. При експлозията на пристанището в Бейрут живота си загубиха близо 200 души, 6 000 бяха ранени, а близо 300 000 останаха без дом. У нас за втори път в столицата беше почетен деня на единението и беше отдадена почит на жертвите преди и след 9 септември. Събитието се организира от инициативен комитет за национално единение 6 септември. По традиция венци бяха поднесени на гарнизонното стрелбище в почит на жертвите преди 9 септември. Последва мълчаливо шествие до параклиса край НДК, където се намират плочите с имена на жертвите след 9 септември. Цветя бяха поднесени от името на президента Румен Радев. Идеята на инициативния комитет е датата 6 септември, освен като празник на съединените български територии, да се чества и като ден на единение на българската нация. Историята трябва да се помни, но трябва да я превърнем от извор на мъст, каквато тя е в момента, в извор на мъдрост. Ето това е последното поколение тук около нас хора, които помнят и преди 9, помнят и след 9, помнят и след 10 ноември. Те, и това е целта, да направят крачка в правилната посока и да покажат на младите какъв е пътя. А пътя е на историческото помирение. Върховната административна прокуратура предложи на финансовия министър и на управителя на БНБ да инициират промени в начина на формиране на обменните курсове на банкоматите. Поводът сигнали, че в курортите има устройства, които удържат до 15% от сумата при тегляне на пари. В посвета и у нас ви разказахме за такива случаи. Сега от БНБ предлагат регулацията за таксата при тегляне на пари от банкомат да се приравни с тази за обменните бюра. От Централната банка посочват, че така ще се ограничи прилагането на неизгодните обменни курсове при тегляне на суми от сметка с чужда валута.
А от днес новата банкнота от 5 лева влиза в обращение. От БНБ напомнят, че тя е с допълнителни защитни елементи, като дизайнът ѝ се запазва без съществени промени спрямо сегашните петолевки. Новата банкнота ще е валидна заедно с тези от емисиите от 1999 и 2009 година. Франция представи план за икономическо възстановяване. Той предвижда вливането на 100 милиарда евро в икономиката на страната през следващите 2 години. В този контекст луксозните хотели в Париж обявиха, че отново отварят врати въпреки рисковете от COVID-19. Те са витрина на туризма от висок клас в Париж, но и нишов пазар, който понесе огромни загуби заради пандемията. След 5 месеца и половина обаче луксозните хотели във френската столица отново приемат посетители. Лишени от заможните чуждестранни туристи, хотелите ще разчитат основно на парижани да запълнят ресторантите и спа-центровете им. Смятам, че е важно да отворим, защото така отправяме послание към чужбина и разбира се към Франция, че живота започва отново и че има надежда. Специални пакети, ранно настаняване в стаите и кулинарни изкушения са сред предложенията. Това е хубаво за европейците, които искат да са заедно, да обядват, да прекарат чудесни мигове в Париж. Отварянето на хотелите дворци крие рискове, защото те ще работят при силно намален капацитет. За десетилетие броят на стаите в лукс хотелите в Париж се удвоил до 1800. В други години 5-звездните парижки хотели разчитат основно на гости от Съединените щати, Япония, Близкия изток, Бразилия или Русия, а французите и европейците са едва 25%. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на Българската национална телевизия. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!